Опа! Дядо Коледа е подранил! Некъв iPhone има тук! Ей! И то оранжев! Еха, какъв е този цвят? Ма и нещо друго има от дядо Коледа. Мишка! Магическа мишка на Apple! Брей! Айде за малко ще видим мишката. По-важен е в момента новия iPhone 17 Pro 256 ГБ. Така, започваме да го отваряме. Ето тук може да видите, че е чисто нов. Хоп! Ето тук да пуснем да не цапа на природата. Айде са и тук мале да го отвориме. Хоп! И лекичко го спускаме надолу, за да не падне. Опа! Това красота! Я да го извада. Вижте каква красота, бе, хора! Новия iPhone 17 Pro 256 ГБ. Очарователен е! Чакайте само това да не ми пречи, тук ще го прибера. И сега ще направим отваряне. Тън-тъдън! Така е. Той има пари iPhone 17 Pro, оранжев, 256 ГБ, да ми е честит. Опа, включихме го. Хора, много е красив. Днес му е премиерата и веднага е в моите ръце. Уникален е. Много е красив този iPhone. Харесва ми. И не е с eSIM. Тук си има си слот за SIM карт. Я видим какво пише. Hello. Опа! Работи!